Много са бързи тия. Здравейте хора, аз съм Виктор, добре дошли в моят канал. Преди година и половина инвестирах $1000 в криптовалути като експеримент да видим как ще се развие това портфолио, дали ще е на печалба или на загуба след година и нещо. 6 месеца по-късно стойността на портфолиото беше с над 50% на загуба. От $1000 беше станало около 400 и нещо. Това може да видите в предното ми видео. И в това видео ще проверим година по-късно тези $400 дали са станали повече или по-малко, дали са се изпарили и какво се случва с криптопортфолиото. Да отиваме на компютъра. Влизаме в Coinbase и виждаме, че всъщност стойността на портфолиото се е покачила за последната една година. От 400 и няколко долара портфолиото в момента има стойност $722, което все още е на загуба, сравнявайки с първоначалната инвестиция от $1000 преди година и половина, но все пак е доста по-добре от миналата година. От $400 на 700 е доста добре, почти 100% нагоре. Все още е на загуба, да, но не съм очаквал това портфолио да направи някакви космически суми, не съм очаквал да стана милионер само от тези $1000 инвестиция. Това беше един експеримент, който бях напълно наясно, че мога да си загубя парите. Даже, честно казано, очаквах тези $400 да са станали по-малко. Даже ги бях и отписал. Изобщо не съм го проверявал постоянно. Влязох миналата седмица в Coinbase, или преди 2 седмици може би, и стойността беше 600 и няколко долара. В момента е 720. Доста се покачва за последните няколко месеци. Сега доста, нали, $50-100 не е много, но като процентна стойност е доста. От $400 да стане на 720 е почти 100% нагоре. Изненадан съм, доволен съм, има развитие нагоре, не съм загубил всичките пари, което е супер, но все пак криптовалутите не са моето нещо. Поне за момента не ги усещам като моето нещо, не разбирам и толкова много криптовалути. Това беше един експеримент, просто да видя какво ще се случи, дали пък няма да се покачат, да станат $1500-2000, но не се получи добре. Не беше положителен експеримента, но все пак е някакъв урок. Научих, че криптовалутите не са моето нещо. Не са ми и толкова интересни, честно казано не съм се занимавал през последната година и половина да чета за криптовалути. Не знам какви са прогнозите изобщо за биткоин и за другите криптовалути. Бях попаднал на някаква статия, че всъщност биткоин се оценява на много повече отколкото е в момента. Възможно е да стане над $250,000 или някакви такива неща, но никой не може да ни го гарантира това нещо. Да, възможно е да не струва и нищо след една година. Така че ще видим. Ако някой каже със сигурност, че знае каква ще е цената на биткоин след време, значи лъжи, няма как да знае, никой не знае със сигурност. В момента е $37,000, $37,109 струва един биткоин. Като виждаме, че за последната година покачила се, доста се е покачила цената. Примерно миналата година, декември месец е бил 16,200, 16,400, под $17,000 е бил, в момента е 37,000. Това за една година е огромна възвръщаемост, 121% ръст. Но след една година дали ще е още 120% нагоре, дали ще стане $70,000, дали ще стане 100,000, 200,000 или 0, никой не може да каже със сигурност. 0 едва ли ще бъде след една година, но няма как да знаем дали няма да е на загуба. За последния месец да видим, доста се е покачил, значи за последния един месец е 38% на печалба, за последната една седмица е почти 7% на печалба, за последния един ден е малко на загуба. Да, тук вече един ден, един час не ни интересува, той се променя постоянно. Но ако цъкнем на All, виждаме графиката от началото, от 2013 година. Започнал е на $100, даже най-вероятно е започнал и на по-малко от $100. Но август 2013 година един биткоин е струвал $101. Тук започва да избухва 2017.
става 1000, 2000, 3000, 4000, 5, 7, 19, 20 хиляди долара един биткоин, 17 декември 2017 година. Точно на рождения ми ден е избухнал. След това стойността му е паднала следващата година. От 20 000 е станало 6, дори тук 3000 долара е стигнал, 3 нещо. След това пак се качва нагоре, 2019 година. И 2020 година пак има много стръмна графика нагоре. Като достига 64 000, почти 65 000 долара. Април месец 2021 година. От тогава доста е паднал, пак стига до 16, 30 и в момента 37 000 долара. Изводите, които аз съм си направил е, че криптовалутите са много несигурни. Няма как да знам това портфолио утре дали няма да се събуди да е с 30% надолу. В акциите е по-трудно това да се случи. Естествено може да се случи, ако сте инвестирали в една акция и тя е рискова, или дори да не е рискова, може да се случи на всяка компания да падне стойността с 20-30%, но много трудно би се случило това нещо, ако имате диверсификация на портфолиото. Ако сте инвестирали в много компании, в много различни сектори или просто в S&P 500, който следи 500-те най-големи компании, шансът да се събудите утре и да е с 30% надолу е много малък. Да не кажа никакъв, но трудно може да се случи. Докато с криптовалутите очаквам всичко. Честно казано, очаквах тези 400 долара от миналата година да са изчезнали и това портфолио да струва примерно 100 долара или нещо такова. Напомням, криптовалутите, които имаме в това портфолио са Bitcoin, Ethereum, Solana, Polygon, Uniswap, Cardano, Polkadot, Avalanche и това са всъщност. Тези отдолу, които ги виждате, които са някакви центове или 2 долара, в тях не съм инвестирал. Те са спечелени чрез тази програма Earn, която имат Coinbase. Попълваш дадени анкети и ти дават примерно 5 долара за тях. Това е портфолиото, криптопортфолиото. От миналата година е на печалба, но от началото на инвестицията е на загуба. И цялата инвестиция е на загуба като цяло. Ако проследим стойността на портфолиото от началото, от януари 2022 година, така тук съм инвестирал 950 долара, 1100, 1150, 1195, значи 1200 долара е била максималната стойност на портфолиото. Значи е било 20% на печалба. Инвестирал съм 1000 в началото, станало е 1200, това са 20% печалба и след това е тръгнало доста стабилно надолу. Ето тук беше 400 нещо, после малко се покачва, после слиза още надолу, стигнало е 376 долара в най-ниската си стойност. От 1000 да стане 376 е доста стабилна загуба. След това малко се покачва, пак пада, пак се покачва, пак пада и стигаме до днешна дата, в която стойността му е 724 долара. Чудех се какво да го правя това портфолио, дали да продължим да го следим, как се развива във времето или да теглим чертата и да не се занимавам повече с него и честно казано възнамерявам да ги продам тези криптовалути и да обявим този експеримент за неуспешен. Година и половина, около 25% на загуба. Горе-долу добре. Абе не е много добре, ама можеше и да е по-зле. Можеше и всичките 1000 долара да са загубени. Очаквам да стане по-малко, честно казано. Очаквам тези 700 долара да станат както са били в един момент 300 е нещо. Защо да губя повече пари, като мога да си го спестя това нещо. Така че продаваме всичко и няма да се занимавам повече с криптовалути, поне за сега. След време може да реша пак да направя някакъв такъв експеримент. Ако ви е интересно, коментирайте долу какво бихте искали да видите. Може пак в криптовалути да инвестираме или в нещо друго, което ви е интересно. Така че никога не казвай никога. Може след време пак да инвестирам в крипто или в нещо подобно. Но на този етап мисля да ги продам. Така, започваме
от Ethereum. Я да видим как се случват изобщо нещата тук. Така. Цъкам на Sell. Sell All. Предполагам трябва да си продам стойността от криптовалутата, която имам. Ще се преобразува в долари или в евро. И след това ще мога да си ги изтегля тези пари вече в банковата сметка. Сега ще видим. Цъкам бутона Sell Now. Така, и ми дава, че поръчката ми е била събмитната. Ще ви изпратя имейл, когато статуса на поръчката ви се апдейтне. Какъв статус на поръчката, бе? Всъщност продали сме го, стойността на ми вече е $70, значи съм успял успешно да продам криптовалутата. Добре, продаваме сега Solana. Цъкам на Solana. Sell. Продай всичко. Показвам каква е стойността на криптовалутата в момента. За колко ще получа като я продавам. И каква е комисионната на Coinbase. Тук пише 0%. Дали е наистина 0, не съм сигурен, но добре, щом казват. Така, продаваме Соланата. Така, успешно е продадена. Даже виждам, веднага получих имейл, че съм продал успешно Ethereum за 65 евро, 65.56 евро и Solana за 41.52 евро. Добре, супер. Бързо се случват нещата. Вече имаме $114. Така. Продаваме следващата криптовалута, Polygon. Продах всичко. Така, отиваме на следващата. Uniswap. Нарочно оставям биткоина за последно. Така, продай всичко. Така, Cardano. Така, продаваме Cardano-то. Следващата е Polkadot. Продаваме всичко. Така. Avalanche. Продаваме и не успешно. И тук имаме няколко, от които имаме по много малко. Или $2, или някакви центове. Я да видим дали ще може да ги продадем тях. Да. Явно си има някаква такса, защото ако отида на My Assets и тук ми показва, че имам $2 и 1 цент. А като тръгна да продавам, ще ми изплати защото е евро. Добре, щях да кажа, че има някаква разлика, че от $2 стана на $1.82, но не, разликата е, че преди малко го гледаме в долари, а в момента е в евро. 1 евро и 82 цента. Добре, продаваме. Така, тук имам някаква, която има няколко цента от нея. Нямаме достатъчно. Окей, няма проблеми. Така. Останаха ни само някакви центове тук, които не могат да се продадат. Даже не знам защо имам 0,06 цента от Solana, но както и да е. И остана само биткоин. Имаме $447 биткоин. Цъкаме на биткоина и го продаваме и него. 406 евро. Бум. Няма вече биткоин. Добре, стойността на портфолиото преди малко беше 720 и няколко долара. В момента в баланса имаме $704, след като продавахме всичко, така че явно все пак има някакви такси. Не ми харесват тия неща да пише, че има 0% такса, а всъщност да се губят се едни $20 някъде в транзакцията. Както и да е, имам $704 баланс в момента в акаунта си в Coinbase и искам да си ги изтегля тези пари в
моята сметка. Цъкам на евро, на баланс, cash out all. Я да видим дали всъщност, ако обърнем това евро в долари, дали се получава точно толкова колкото казвате. 704 долара, обръщаме и да, 705, толкова са. Добре, отиваме на cash out, цъкаме continue, избирам къде искам да ми ги преведат, искам в банковата сметка и цъкам continue. Така, тук последно валидираме колко пари ще получа, 658 евро, да, това е cash out. Много са бързи тия. И това беше. Продадох ги. Пише, че до 1-2 дена ще бъда в банковата ми сметка, така че очаквам ги. Не би трябвало да има проблеми. И друг път съм дърпал от Coinbase. Преди да вкарам тези $1000 бях инвестирал по-малко, 50-100 долара, някаква по-малка сума. Вкарах ги, изчаках малко да се покачи. Всъщност да, покачи се тогава, примерно 5-10% мисля, че се бяха качили и след това си ги дръпнах, за да валидирам целият процес дали работи, дали Coinbase legit, дали мога да си вкарам някаква сума и след това да си я дръпна. Тогава нямаше никакви проблеми, така че предполагам, че и сега няма да има. Очаквам тези $700 да си ми ги преведат в банковата сметка. Продавахме криптовалутите, експериментът беше неуспешен от финансова гледна точка, защото загубих едни пари, едни $300, но от друга гледна точка съм си взел поуките, научил съм си уроците и го приемам като урок това нещо. Загубил съм една сума, но можеше и да е много повече. Видях, че криптовалутите не са моето нещо, поне на този етап не ми е интересно дори да ги ресърчвам и да се занимавам да ги следя всеки ден. Много е рисково според мене и не виждам някаква стойност в тях. Може след време да реша пак да експериментирам нещо. Казах ви, ако ви е интересно, ако искате да пробвам нещо друго, напишете ми коментар, може да го направим, но за сега решавам, че това не е моето нещо и приключихме с този експеримент за момента. Ако вие сте инвестирали в криптовалути, напишете ми коментар, дали сте на печалба, дали сте били на загуба, какво сте научили, какви уроци сте си взели от това нещо. За мен урока е, че са много рискови, или поне аз не ги разбирам, че не искам да се занимавам с нещо такова, което днеска може стойността ми да е $1000, утре да е 3. Това е малко, нали, прекалено, но разбирате идеята каква е. Много са нестабилни. Може да има много голям процент разлика от днеска до утре, а това не е нещо, което аз искам. Аз искам стабилна, сигурна инвестиция, която дългосрочно да е на печалба. Така че това беше с криптото. Поне за сега. Никой не казва и никога. Това беше днешното видео. Надявам се да ви е било полезно и да ви е харесало. Ако ви е харесало, не забравяйте да сложите един лайк под клипа и да се абонирате за канала, ако все още не сте. В следващото видео ще ви покажа как се развива портфолиото с акции в eToro. Там нещата са малко по-добре. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!